I'm on vacation every single day, cause I love my... Здравейте и добре дошли в мой YouTube канал. Казвам се Дора Симеонова и правя travel видеа. Нека не губим повече време, а да започваме с втората част от почивката ни на Малдиви. Прекарахме след обяда във вилата, почивахме си, бяхме на верандата и е време да ви покажа в каква точно вила се намираме в момента. Приятно гледане! Здравей! Добре дошъл в моята аквавила. Влизай! Благодаря. Намираме се в дневната. Искаш ли нещо от мини-бара? Зареждат го два пъти дневно. Не, благодаря. Тези канапета са супер удобни. Ай, каква гледа имам от тях. Искаш ли да ти покажа банята? Добре. Минаваме набързо през дрешника, който е огромен. Готова си? Да. Имам два душа. Имам душ вътре, има външен душ, а има и вана. Ела да ти покажа верандата. Душ под открито небе. Много готино. Доста е просторна, имаме си собствен басейн и директен достъп към океана. Ела да ти покажа спалнята. Огромно легло. Супер удобно. Отново с изглед към океана. Харесва ли ти? Много. Искаш да ти покажа още по-хубава? Има ли по-хубава? Има. Значи ще слизаме надолу? Да, надолу. Предполагаш ли вече какво ще има там? Имам няколко предположения. Много ще ти харесам. Готов ли си? Да. Заповядай. В една от двете подводни спални. Невероятно. Каква красота. Без думи съм. Нормално. Аквавилите са невероятни. Отиваме да гледаме залеза в основния им ресторант, където е главния басейн, а след това отиваме на вечеря в нов ресторант, който ще опитаме. И сутрин, и вечер, т.е. два пъти дневно се пръска против комари, т.е. въпреки, че съм си взела репелент, никаква нужда няма от ползването му. Поръчахме си разядки за двама, аз си взех салата с диня, хляба е топъл и е уникален, много е вкусен, а сега чакаме и основните. И коктейли също чакаме. Дойдоха коктейлите ни, на здраве! Сервираха ни и основното. Нямам търпение да го опитам и снимам в момента със светкавица, защото тук осветлението е слабо, но благодарение на това ние вечеряме под небе отрупано с звезди, които се виждат толкова ярко. За първи път виждам така ясно звездите. След
След вечерята се прибрахме в аквавилата, за да се насладим на ето тази гледка. Добро утро, ден 2. Събудихме се преди малко, тъй като тази вечер спахме в аквавилата. Тя е с изглед към изгрева, т.е. в момента сме в... преместихме се в спалнята, която е на втория етаж и чакаме слънцето да изгрее. Време е за закуска. Вау! Тук на където и да погледне човек, навсякъде е много, много, много красиво. Разбира се, закуската отново беше пребогата. Голям избор от сладки неща, круасани, плодове и много други. Ето и какво си взех аз. Капучино с бадемово мляко, корнфлейкс, това е фреш от морков, круасан с бадеми, круасан с плодове и плодова салата. Ей, така искам да се грижиш за мен. Благодаря ти. Отиваме на обяд. Отиваме на обяд отново в основния ресторант на комплекса, на резорта. Меланж се казва. С колелете сме. И отново е супер, супер топло. Ето, пристигаме. Това е обяда ни. Аз ще ям. Това е парче от цяла печена риба с млечен сос. И за гарнитура имам салата от зелени салати, чушки, микс и пресни и кисели краставички. Взела съм си също градинска салата и салата с тиква и ветксиране. Да, една мимоза за мен. А гаджето си взел коктейла, който ти е стандартен с мента и лайм, нали така? Това е манго. А, манго? Добре. А какво още хапваш ти? Морска храна, сладко рис сос и бяло рис. Добре. Ти е сладко. Ето, взехме си десерт. Това е мус от тъмен течен шоколад. Това е панакота с пешен фрут. И за мен също сладолет с кокос. Yes, please. Yeah.
вечеря ми в основния ресторант. Аз пак съм си взела риба тон, тъй като много ми хареса. И морски дарове. След вечеря прекарахме известно време в плейграунда. Остърно може да удръща, то не само. И удръща се едно някакъв тикам. Следващия ден започна с йога по изгрев. За гаджето отново има яйца с панак. Аз съм си взела безглютенова палачинка с плодове, плодова салата и мюсли, което си го правят на място. Днес е доста лежерен ден, започнахме деня ставайки рано, около 5:30, защото в 6 часа бяхме на йога, която, въпреки че изглежда лесна, се оказа, че не чак толкова лесна. Закусихме, гледахме изгрева и след това се разходихме по плажа, имаше буря, която ни хвана. Изчакахме да свърши в една от къщичките, която има за романтични вечери. Тук има две къщички, те се казват Ромео и Жулиета. Тоест, ако желаете, може да ви организират вечеря за двама, там ще сте само вие и ще ви сервират в романтична обстановка. Прибрахме се след това вилата, изкъпахме се, починахме си и отидохме на обяд отново в основния ресторант. А сега отиваме да си запазим час за йога по залез. Здравей! Къде отиваш? И защо така се наежи? Спокойно! Хайде! Хубав следобед! Чао! Ето го туалета за тази вечер. Издокарала съм се така, тъй като ще ходим в първия органичен веган и вегетариански ресторант, създаван на Малдивите. Той се казва Пхат Хамелеон и се намира точно тук в нашия комплекс. Всички продукти, които се използват за направата на всички ястия в менюто на този ресторант, се отглеждат на острова. Нямам търпение да опитам тази магия в чиниите.
Сервираха ни уелкъм ястие. То се състои от различни видове хляб с различни видове сосове към него. Нямам търпение да го опитам. А това са стартерите ни. За мен има равиоли. А тук имаме комбинации от зеленчуци. Доста красиво са плетнати. Благодаря ви, че останахте до края на това видео. Ще се видим следващия път, а до тогава пътувайте, мечтайте и откривайте!